Преди време един колега ми каза: съжалявам, че се чувстваш по този начин. И знаеш ли какво си помислих? Не, приятелю, ти не съжаляваш, а просто ми казваш, че проблемът си е в мен. Ето 3 най-лоши извинения, които някога съм чувал. Номер 1 е извинението без емпатия. Хората казват: съжалявам, че се чувстваш така. Но това не е извинение за действието, а извинение за самото чувство. И това ме навежда на фразата, която трябва да запомниш. Не се извинявай за моите чувства, а се извини за твоите действия. Извинение номер 2 е псевдоизвинението. Ако си се обидил, съжалявам. Сякаш вината отново е в мен. В такъв момент им казвам: не се извинявай за ефект. Извини се за причината. И извинение номер 3 е извинението с оправдание. Да, съжалявам, ама съм много стресиран напоследък. Да, но не се извинявай за това, какво е направил стреса с теб, а се извини за това, което той накара да направиш на мен. Запомни тази основна фраза. Извини се за твоите действия, а не за моите чувства. Защото точно това е ключът към истинската отговорност. Истинското извинение не оправдава, не прехвърля и не обвинява. А истинското извинение поема отговорност. Ако искаш да промениш мисленето си, последвай.